Запнеш калибрата! Станка на двори седеше и си пеше. Отдолу идат се мене, таеничаре. Айде малко търно, спиме. Донкина майка думаше Мари, донеле Мари хубава. Донеле Мари хубава, Мари, донеле една на майка. Излагаш ме направо, ме излагаш. Айде пъкия! Оти на мене не каза Мари, хубаво ли ти е момчето? Хубаво ли ти е момчето, абре, ма има малко кусорец. Бошко, Ямбо. Георги сираче, без татко Георги с майка. Тъго майка му изгледа, да стана момче голямо. Кристина виката. Чудеса майка му мая са, на какъв занаят да го даде, да му е лека работа, да му е хубав парата. Специално за Факия! За Манчето и Селен! Бързал е Иван, бързал е рано денка да поде, да свари денка саминка и да е нещо попита. Студио почака. Да свари денка саминка и да е нещо попита. Пайнеле бате Иване, като ме питаш, що в оркестъра.